Здравейте, здравейте, приятели! Доживяхме! Днеска е най-големия ден. Най-големия ден, а именно рождения ден на моята любима певица Преслава. Тук аз, най-големия фен от град Хасково, от градата Богородица, а именно Борислав Бинев, съм събрал малка компания, но мои приятели, които ще отпразнуваме от точката на града, от Хасково, рождения ден на Преслава. Няма какво да показвам. Просто пожелавам на моята любима певица, на сърцето ми, да е жива, да е здрава. Винаги, каквото си пожелае, да й се сбъдва. На нейното семейство, на всички много здраве, много късмет и много творчески успехи. Както се казва, няма какво да говоря, нека да минаваме към това, ще покажем сега какво сме приготвили. Ето, виждаме, падат, летят, балони летят, чашки летят. Обаче емоцията е голяма, приготвили сме, масичката е пълна. Виждаме какво става само. Моя приятел се протяга ръце. Няма как такава любима певица, а именно като Преслава, да не отпразнуваме рождения и ден. Аз, Борислав Бинев, съм казал, голям фен съм и винаги подкрепям Преслава. Това е. Сега, Мишо, искам да ми подадеш кибритче или запалка. Така. Айде, сега искам да снимаш тук, фали го, уверено. Да. Заточи тук, малко тук, така. Айде сега, сега ще пееме. Кой ще пеем, Happy birthday to you, така, айде да паляме. Готови ли сте да палим, да не стане някакъв газ? Увеличи малко, Чакай, няма да увелича. Чакай, какво става, да видим? Увеличи ga малко. Запалката. Айде! Преслава! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Преслава! Жива и здрава да си и винаги знай, че ние феновете сме до тебе, а именно Борислав Бинев от град Хасково днеска празнува рождения ти ден! Така, това е най-важното! Дай ми, приятелю, обектива! Ето, че заснемаме, какво става, Рибка имаме, беричка сме приготвили, балони, емоция. Имаме и тортата, разбира се, как без тортичка. И чашки. Айде сега да почваме да наливаме. Колега, Мишо, пани обектива и сядай тук, но фаща обектива и да почваме да наливаме. Чашката ми падна на мен. Луда емоция, Колега, айде. Колко да го оставям сега да снима? Остави го на масата. Фаща ли там? Вижда ли са? Вижда са, ама ти не се виждаш. Сега виждам ли са? Супер. Така, айде, как може? Айде, дай да наливаме. Взимай тука. Взимай, почваме, отваряме. Беричка. Да. Доживяхме, хора! Преслава! Ние празнуваме рождения ти ден. Борислав Бинев, най-големия фен. Във Фейсбук се пише Борислав Бинев. Айде! Да видим. Айде! Сипваме беричка на моя колега. Заповядай. Айде тука, колежке, давай чашката тука. Опа! Много някой му се пи. Айде, стига толкова. Айде тука. Колега, как е записа, върви ли? Върви. Не бавай камерата. Много яко са нагледали. Супер, после гледаме. Спирайте звуците, защото се правят тука. Айде сега. Айде сега, тук искам чашките. Пред камерката съвет. Айде. Дай да вземем камерата. Какво сте разположили? Да видим обектива. Айде. На здраве. Айде.
Как е падах за чашата? Майко, емоция, адреналина ми е голям, на здраве, Преслава, жива, здрава да си и знай, че всичко, което си пожелаеш, ще ти се сбъдне. Аз ти го пожелавам, а пък все пак аз съм голям оптимист и нося много положителна енергия. На здраве, жива, здрава да си и много години да имаш творческа кариера. Ай, на здраве! Много хубаво! Биричка и рибка, виждаме колежката взима рибка. Очишката й се видя. Тук сипва се бира, не може. Тортичката ще разрежем после. Балоните виждаме, емоция голяма. Бирата тук ще я сложа. Какво ви кажа? Просто голяма емоция, голям спектакъл тук става. Ако може да видим и камбанарията на ето камбанарията. Камбанарията на Хасково. Хасково, сега монумента, виждали са монумента? Виждали са монумента? Виждали са? Там обаче много тук не може да се види. Какво паркче само? Това емоция само става тук. Това само, гледай, само масата, какво става? Как само се изкарваме ние тук? Ние сме се събрали най-големите почитатели с водача Борислав Бинев. Така, Борислав Бинев. И тук ще продължаваме. Ще вземем малко рибка за освежане. Много хубава рибка. Не може как да не е хубава, като ние празнуваме. Днес какво празнуваме? Рождения ден на кого? На Преслава. Така. Защо не го празнуваме? Това е казано, трябва да се празнува, бе. Не може, бе. Не може такъв известен изпълнител да не празнуваме. Как няма да празнуваме? Искам си някаква песен на Преслава, бе. Колега, посети, бе. Аз в момента няма. Не можеш на Преслава тук някаква. Пусни ли нямам песен? Пусни ли, не може как? Рибка. Много хубава рибка. Хапаме. Сега диджей колежката ще пусне музичка. Много съм щастлив. Много се гордея, че днеска моята любима изпълнителка има рожден ден и аз мога да я подкрепя. А именно да направя и аз за нейна чест рожден ден. Така. Тортичката, балоните, емоцията, чашки, рибки, бутилки, балони. Така. Всичко е емоция голяма. Сега колежката ще пуска музика. Така! Айде! Взимай, колега! Взимай това и взимай другото обектива. Да се чува, вани тука. Вани хубаво да ме излъчваш. Айде, идвай тук. Идвай, дай бъл тук. Дай бъл тук, айде! Айде! Чакай, колега, да взема и щастя за шашката. Айде, вот един балон да взема за мен. Мене един балон, айде! Празнуваме рождения ден на Преслава! Обичам се, Преслава! Айде, емоция! Дай! Айде, да има емоция, искам! Женски сърца! Отвъйме! Преслава! Колега, как е? Записвам ли са? Да. Така, браво! Колегата за оператора. Айде! Има емоции, искам! Къде е тя? Да го иска. Тя се омазни, мама. Дай. Айде, днеска празнуваме рождения ден на Преслава. Борислав Бинев. Най-големият фен на Преслава от Хасково. Няма как да не празнувам. Преслава,
Сърца! Сърца! Разбиващи! Хайде! Почвай ме, почвай ме! Дай! Ей! Изпраща едно послание за пръска. Ами какво да пратя? Много сърца! Тук мене, е тука! Целувки! Жива здрава да си! Айде, колега, да отивам към мачта! Айде! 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 Няма как! Дай! Опа! Опа, болна фърка! Да фърка! Емоция искам! Колега! Как е? Добре, върви, върви! Така! Свай ме! Колега, дай апарата! Така, дай ми апарата! Дай ми апарата! Така! Голяма емоция, голямо нещо. Няма как. Преслава, това е. Музика се чува, ето колегата пуска. От мене Борислав Бидев, много здраве, много щастие, много късмет. Целувки и това е. Знай, че аз те подкрепям винаги, където и да си. От мен много целувки и весело посрещане на рождения ти ден. Знай, обичам те. Това е. Целувки!